Да гледа телевизија. Ма не да не гледа, тя трябва да я слуша. Я за върти да не я гледа. На някъде. Я да видим сега се изправи. Айде да. Охо. И тя това го прави много давна, но вече се пуска без ръце. Айде, пляска. Тя си яде вече там, къде? А, ти ще да я яде. Я, папа, е дал. Храната прави борбата. Папа е, папа е. Аз си мислех, че тя не може да яде сама. И тя като си откраднала едно сирене от масата, папа, и вадила се го плиса и седнала си го яде. Обаче той има кора. Я ви каса пуска, да. Явно не е харесала кората. Го плюва и сплюва на земята кората. Идвайте след малко, готово. Аз ако трябваше гледам на Беатрис. Е, тя ще дойде тя. А, там му е. Айде. Я сейчас еще больше не показываю. Ну, беше смешно, като слушаше да пляска, първо не можеше да си оцели много ръце. Не видим какво прави тази така. Кафе. А, установихме, че кафето е това. Така че ще пием на глътки. Ми може да има и друго, ма не знам аз. Неща, аз отказах от кафето вече и писна с кафе. Какво кафе търсиш, Димо? Айди малко да се изправиш така сама. Е, но тя вече, тя още е на първите, като не може да се постоянно. Айди, стой. Тя вкъщи го показва, че го може сама. Yeah. Баща ще се залега от себе и се пуска и сяда. Да, тя ще стои права пак. Ето, който да играе. Той е в баня. Давай, Мишо. Може ли италянка да играе с това? Ема тя знае, аз играе хорас с нея, всяка седмица си игра. Давай, Мишка. Где се отваряш? Не си пускай народна музика и си играе. Аз нощ ще си взимах едно такова. Всички сме играчи. Аз първо ще закусвам. Ти обичаш ли Ради да играеш? Мишка, чакай сега. Търпи, Мишка. Чакай, чакай, чакай. Виж, играете май с Дима. Не знаеш как играете така с Дима. Абе, да видите, ето. Ето игра. Челниче за националната тега. Що да го оставя, то така се учи. Ние сме решили там да правим българско училище. Ми ще направим. Вече имаме деца. И даже те от Ева. Та люка, къде ще я вържим? Аз гледах къде да вържим люката и става да се... Е, тука се завърти на тази града, че права нещо. Аз мисля, че е там. Аз мисля, че е там на онова дърво. То по-добре на дърво. На дърво, да. Едно въже да превъртим лука покрай клона. Да, вече малко са любенци. Да. Не, то първо, Димчо, виж, ще се вържат.